Има ли рецепта за щастие? Хората казват, че здравето е щастие. Когато човек се чувства добре в собственото си тяло, във форма и зареден с енергия, това е качество на живот. Но как да остана здрав? С какво да започна? Здравословният начин на живот е основата, за да се наслаждавате пълноценно на живота, независимо в кой етап от него сте. Добре е, когато имате компетентен партньор за това. LR Life Tact. Вашият живот. Вашият такт. Вашето благосъстояние. LR Life Tact е вашият партньор за по-високо качество на живот, ден след ден. LR Life Tact комбинира първокласни продукти, за да предложи индивидуални решения, съобразени с вашите лични потребности във всеки етап от живота. С вдъхновение от природата, в съчетание с познанията от науката и изследванията, LR разработи геловете за пиене Aloe Vera. Чистият, сертифициран гел от листата на Aloe Vera е с най-висока концентрация и е обогатен с функционални съставки. Резултатът – единствени по рода си продукти с максимална ефективност. Постоянно високото качество се потвърждава редовно от SGS Institute Fresenius. Освен хранителни добавки, LR Life Tact предлага и цялостна консултация. Открийте LR Life Tact Body Mission и постигнете тялото, с което ще се чувствате добре стъпка по стъпка. Или Mental Power за висока ефективност във всяка ситуация. Vital Care за жизненост във всяка възраст. Seasonal Support ви подкрепя през цялата година. Proactivity се грижи за свободата на движението във всеки етап от живота. И Daily Essentials за ежедневно снабдяване с хранителни вещества. Решенията на LR Life Tact са научно обосновани комбинации, включващи три компонента. Висококачествено базово решение за основното месечно снабдяване на организма с необходимите вещества. Индивидуални допълващи продукти, отговарящи специално на вашите лични потребности. И експертни съвети за храненето, начина на живот и физическата активност. Тези три компонента означават модерен менеджмент на здравето. Целесъобразно и съгласувано разработен цялостен пакет, който може да допринесе за подобряване на общите функции на организма. Вземете щастието си в свои ръце и се наслаждавайте на живота във всичките му аспекти. LR Life Tact. Вашият живот, вашият такт, вашето благосъстояние.